преди да почнем да пишем, тогава ще седем. Сега по-добре ли? Да, добре. Привет на всички. Ще гледам да не мърдам много, че чух, че Принаков имаше... Тук няма малко да говореше. А това, за което ще си говорим днес, поне за началото, е писане на WordPress плагини. И това, което по-конкретно искам да разкажа... Добре, чуваме се. Това, което по-конкретно искам да разкажа, е малко за WordPress технологията, малко за WordPress платформата. Защо всички си мислят, че е само за малки сайтчета, а хората в щатите някакси не го мислят това нещо. Защо докато повечето хора си правят блогчета на WordPress и казват това е всичко, някои хора правят най-големите новинарски сайтове, eBay, Amazon и някакви други такива малки сайтчета и те си правят блоговете на WordPress, Microsoft наскоро си смениха блоговете на WordPress, Microsoft, нали, добре човек там може да ви каже, и други такива важни неща от живота. Аз съм WordPress архитект от Devrix, занимавам се с WordPress активно и най-ден е бил Java, .NET, Java, аз бях .NET, бях щастлив джавист, аз сега даже съм щастлив WordPress джия. Така че има двама в залата, които всъщност са спасили от .NET. Мисля съм различни неща, това, което най-много се радва да направя в момента е WordPress и на всичкото отгоре съм WordPress амбасадор за SiteGround, които правят много яки платформи за WordPress и най-общо казано може да си хоснете нещо за примерно $10, което нали, на .NET ще ви трябва сервер за $200, което е нормално, нали, но там все пак да не изпадаме в детайли. Така, какво е WordPress? Така, доста мощна платформа, има 70-80 милиона сайта, може би вече над 100, ама който ги брои. Open source е, има супер много премиум теми, премиум плагини, които може да използвате и да правите по-солидни апликейшени. Може да се правят e-commerce, може да се правят теми за въпроси и отговори, изобщо всякакви видове платформи. Както казах, има доста солидни системи, които са направени на WordPress. В момента по последните статистики WordPress движи около 24% от web. Какво означава това? Всеки четвърти уебсайт, който се пуска, купува се нов домен и се пуска онлайн и влиза в топ 1 милион или 10 милиона и каквото е там, е WordPress сайт. Както искате го гледате, както казаха в един подкаст миналата седмица, който не е чувал за WordPress, нали, явно не живее в интернет, ако статистиките са такива. На всичкото отгоре, ако сте чували други неща, като там Joomla, Drupal, Sitefinity или някакви други платформички, WordPress държи половината от тях. Тоест половината сайтове са на WordPress, другата половина са на абсолютно всичко, което може да ви дойде на къл. И тук, ще опитам малко да мръдна така, има едно сайтче, което е Dalky Beginner. И ако успея да отворя сега демото, може да видите някакви по-конкретни неща, които са на WordPress. Може да не виждате много детайли, но все пак TechCrunch, но и малко блокче за технологии. The New York, друго малко сайтче, BBC America, Star Wars блога. Къде е Star Wars фенвете? Разни варианти, Sony Music, не и пак други малки. Между другото от Sony често нема WordPress програмисти, обадете ми ще ви свържа, ако имате интерес. MTV News и така нататък. Нали? Тук има доста такива. eBay, да малко сега. Сигурно не сте ги чували, ама нали, после може да прегледате презентацията, да запознаете по-подробно. Да, накратко нали, WordPress е такава неизвестна технология, която никъде няма. И понеже е нова и иновативна вече на 11 години, е време да се научим как се прави функционалност. Как може да се прави функционалност в WordPress? Може да правим всякакви възможни web фичери, които ви дойде на къла, като те могат да се слагат в теми и в плагин. Сега, темите по принцип са само за presentation layer, това Ангел ще го говори малко по-късно за MVC, какво е модел, какво е view, какво е контролер. WordPress не е MVC, но така или иначе темите са presentation layer и в тях трябва да има само такъв тип слой неща. Малко по-късно ще разберем, че имат други теми, които така или иначе включват цялата възможна функционалност. Те са предимно за клиенти, които не искат да се занимават сами по себе си, а ние ще говорим за плагини. Ако до сега не сте инсталирали WordPress, трябва ви някакъв сам пакет, нали, Apache, MySQL, PHP, примерно, може да има други сървъри. Изобщо стига да имате PHP и MySQL на някакъв web сървър, може да инсталирате WordPress такова. Инсталацията е изключително трудна. Трябва да го свалите, трябва да създадете нова база от данни, трябва да копирате папката в Document Router, там където ви всички веб проекти и трябва да си попълните данните. Името на базата, юзър, пасвърд, тия всички сложни неща от живота. След като приключите с това нещо, всичко е готово. Сега, Team Forest е един от сайтовете, които продават теми с ужасно безкрайно много функционалност. Това нещо вече го покрихме. Силно ви препоръчвам да не го правите, тъй като в момента, в който решите да смените темата, така или иначе губите всички фичери. Не е яко и повечето клиенти казват, да, обаче сега искам да си сменя външния вид на сайта, същевременно обаче целият ми код някак си изчезна. Вече не мога да правя продукти, не мога да правя това, не мога да правя онова. Което е доста така сериозен проблем. И това всъщност е причината в момента да си говорим за плагини. Защото когато работите с плагини и слагате динамичната функционалност в такива,
то тогава винаги може да смените презентацията на сайта, темата, докато запазите естествено динамичното поведение. Тук съм сложил една страничка от кодекса на WordPress, което е библията на WordPress програмистите, и тя се казва в общи линии Developer Documentation, подсказах си, и вътре има една цяла секция за Plugin Development, което има как се пише плагин, какво има, отдолу са листнати всички API-та, писане на плагини, интеграция с теми, всякакви други важни неща. Тъй, че който има по-сериозен интерес, после може да вникне в това нещо. И сега, след като си поговорихме що е то WordPress, това, което може да направим, е да направим едно кратко WordPress сайтче и да сложим някакъв, да инсталираме някакъв плагин също така. Тъй, сега, домашната страница на WordPress е wordpress.org. Очевидно, аз малко си тетървам нет от моят телефон, така че ако е бавно, не се сърдете. Тук има един голям син бутон, Download WordPress 4.0, в общи линии като го натиснете, давате Download и го теглите. Както казах, понеже тетървам в момента, ще отнеме малко време, но за щастие съм си свалил една абсолютно чиста инсталация, която даже ще ви отворя да видите какво включва в един WordPress, абсолютно не инсталирана, която е в папката SoftConf. SoftConf на мен ми е дълго, аз съм мързелив, не обичам да пиша, но така или иначе това е една абсолютно чиста инсталация от нула. Сега, след като имаме една инсталация в нашия документ root на нашия сервер, трябва да направим някаква база от данни. Да кажем, че PHP MyAdmin е най-популярното бъзосъздавателно устройство, което ако си направим, например, SoftConf и сложи някакъв нормален collation, като UTF-ски, за да може да ни чете и кирилица, и китайца, и всички останали други важни автоки, вече може да си инсталираме нашия WordPress. Сега, нашия документ root обикновено всички Apache, Nginx, White HTTP-та и всяки други сървъри се намира на localhost, htdocs е нашата основна папка, softconf е папката на проекта, което означава, че това, което след това трябва да направим, е да дадем softconf. Това е. Идва ни инсталационния екран на WordPress, тук трябва да си въведем данните. Току-що си направихме база softconf, имам едни дефолтни на локалната инсталация root и root, и останалото в обща линия е next, подобно на Windows. В момента, в който сме готови, то просто ни казва, готов си, сега вече можеш да създадеш сайт. Примерно, softuni, username да речем моя, пишем си някаква парола, пишем си някакви email детайли, при което инсталацията ни е абсолютно готова. Видяхте, че това нещо стана за около 2 минути. Тоест, създаването на един дефолтен WordPress сайт отнема около 2 минути с говоренето или нали, това е целият процес на работа. Сега, ако се логнем тук, ще видим целият WordPress панел, който може да се използваме вече от нулата. С дефолтна темичка, който не е виждал WordPress, може да се запознае. Това е някакъв дефолтен WordPress сайт. Имаме постове, имаме страници, постовете от канала са новини. Може примерно да кажем, да я знам, Pink and Green. Не знам, що съм на такива цветове, покрай тия истории, дето Наков говори, явно съм се замислил на тази тематика. Съм web пост, примерно. Така, който не си изпил кафето сутринта, пишете тия постове. Тъй, това е, в момента създадохме някаква публикация, може да видим на фронтенда, виждате всичко е тук, предни постове. Нали, това е една така стандартна WordPress функционалност. Ето тук са дефолтния пост, който се създава от WordPress, тук е следващото нещо. Така, ако искаме да разширим функционалността, както казахме, може да го правим по два начина. Едното е да пишем функционалност теми, което е много грешна концепция. Другото е просто да създадем плагин. Ако се върнем в темата на в фолдера на WordPress, който свалихме, то има известни файлове, които са в root директорията. Имаме DLP admin, в който са всички файлове за администрацията. Може да видите тук файловете за листване на постове, на страници, на коментари, настройките на WordPress-а. Например, в момента ако отидем на permalinks, може да сменим именоването и от тук нататък вече постовете ще ни се отварят с някакви нормални имена. Ето горе в URL е softconf/pinkandgreen, вместо някаква номерация. Това е някакъв такъв доста прост пример. Така че за това служи DLP Add. DLP Includes са разни вътрешни други файлове на WordPress. Местата, в които се правят всички заявки, разни API-та за тегляне онлайн, за инсъртване на скриптове, dependency-та и какво ли още не. DLP Content е папката, в която повечето програмисти, които не ползват ядрото на WordPress, използват редовно. В Teams са темите от WordPress, а по подразбиране последната версия влиза 2012, 13 и 14, които са нали, последните теми, и следващото нещо са plugins. По подразбиране там има ASCII Smart, който се занимава с спам. Т.е. това е борбата за спама в WordPress.
Така или иначе, тези неща всичките може да ги видим в Appearance Themes. Тук може да видите всички теми и в Plugins може да видите всички инсталирани плагини, например. Така, това е горе-долу структурата. Това, което ние можем да направим, е в нашата папка SoftConf, която имаме. Ето това тази ще скрия, че ни е малко дисплейчето. В Plugins може да си направим един плагин. И ако да речем, че това е нашият корпоративен вебсайт, който ще правим, и той ще има страници за нас, контакти и всичко останало, това, което може да ни трябва на нас, са препоръки от клиенти. Защо? Защото когато правим услуги, клиентите се интересуват само две неща. От вашето портфолио, какво сте правили до момента, и от вашите testimonials, така се наричат препоръките. Какво мислят клиентите за вас? В момента, в който имате добро портфолио, имате много препоръки от клиенти, особено ако те са известни, всичко е окей. Така че какво ни трябва ние да направим testimonials? Ако влезем отново в администрацията на сайта, може да видим, че по подразбиране ние може да правим постове, може да слагаме медиа, да плодваме картинки, да ресайзваме, може да слагаме страници и коментари. Горе-долу това е съдържанието, което ние може да създаваме. Само че има случаи, в които WordPress искаме да правим нещо различно. Например, да имаме продукти за електронен магазин, да имаме някакви ревюта за някакво списание, да имаме някакви статии, да имаме някакъв друг тип съдържание. В случая ние ще направим такъв тип съдържание, което е testimonials. Всички тези неща, които са постовете, страниците, менютата дори и прочее, това са така наречените post types, custom post types. И за да ви покажа за какво по-скоро става въпрос, когато напишем custom post types, достигаме до кодекса, което, както казах, е нещо като библията на WordPress джините, и тук има цялата информация какво представляват, как работят, как се структурират и прочее. За по-програмно насочените от вас, които имат интерес към базите от данни, в WordPress всички post type-ове се записват в post таблица. Тоест, какъвто и тип динамично съдържание да имате, той се записва в пост таблица. Тук може да видите и постовете, и страниците, атачментите, разни картинки, други документи, ревижаните, което са запазени версии, дори менютата, всичко се записва в пост таблица. Което означава, че ние може безкрайно да разширяваме функционалността на WordPress, да добавяме нов тип съдържание, като всичко се запазва в същата структура база от данни. Много е лесно за прехвърляне, много е лесно за филтриране, за търсене и изобщо WordPress ни предоставя възможност да се справяме с всичко това. Така че нека да направим един някакъв плагин, който например ще се казва Testimonials. Слагам префикси, защото вече съществуват така или иначе такива плагини. Ще си направим едно PHP файлче, PHP Project. Така, сори, ще направим едно PHP файлче, което ще ни е Testimonials, PHP, например. И тук по подразбиране ще ни даде един дефолтен PHP файл. Сега, един плагин започва единственото важно нещо, което трябва да знаете, плагин name. И това ще бъде DX Testimonials. Оттам нататък вече може да го разширяте. Може да разширяте Description, Sum, Testimonials плагин. Може да давате Author, Author URI. И така нататък. Има си една конкретна документация, която може да видите по-натам какво се включва в един плагин и както и аз ще ви покажа малко повече информация по темата. Тъй или иначе в момента, в който имаме това нещо, ако отидем в плагините, тук на нашия нов сайт ще видим, че имаме вече testimonials с нашето име и с нашия description. Тоест, горе-долу това е необходимо да направите WordPress плагин. Оттам нататък единствено започва стандартната PHP функционалност. Тъй, за да направим нов post type, това, което ни трябва за тестимониалите, трябва да регистрираме нещо в ядрото на WordPress. В принцип WordPress работи горе-долу на следния принцип. Всяка заявка минава през почти всички core файлове и преценява на коя страница сме в момента, какво да заредя, какво ми е необходимо и прочее. На повечето от тези места имаме хукове. Хуковете са места, на които ние можем да се закачим под формата на филтри или екшени, в които ние да създадем някакво динамично съдържание. В момента ние ще използваме един от най-популярните хукове и ник, за да създадем post type. Дори, действително, ако отидете тук на самия post type, на самата post type страница, след като видите какво представляват самите типове данни, може да стигнете до custom post types, да видите коя е функцията за регистрация на post type и дори да видите, примерно, съдържание как се прави това. Виждате ли, просто документацията е много подробна и е много ясна, така че да може лесно да се ориентира. Така че, в момента ние ще направим горе-долу същото нещо. Колко от вас не разбират обектно-ориентирано програмиране и не знаят как работят класовете? Около 4 човека.
Добре, се надявам да ми извините. Защото е измамно малко. Да, и добре, сега ще пробваме. Така че, сега ще направим един клас, какъв случай, щом почти всички разбират. Testimonials. Който също така, след като сме плъгин, това, което трябва да проверим, е дали този клас вече съществува. Ако това ви се струва странно по някакъв начин, дори най-известните плъгини понякога се оказва, че има някой стар плъгин, който се е регистрирал по същия начин, направил се същото име и след малко дори ще покажа един от плъгините, който ми създаде такова главоболие на реален клиентски сайт миналата седмица. Така или иначе, вътре ще си създадем един конструктор, след като знаете какво е, няма да ви дам хинтове. И вече в този конструктор ще си инсталираме нашия посттайп. Сега, трябва да се закачим за init, което е хукът, на който почти всичко се инстанцира и инициализира в WordPress. И трябва да закачим нашата функция. Сега, тъй като се намираме в клас, за да закачим функция от клас, ние трябва да дадем this, че става въпрос от текущият обект и текущият клас, и името на нашата регистър, тест, и Monion, например. Общо взето това е. Сега, нашата функция тук, която регистрира, си я създаваме, регистър Testimonial, и от тук нататък ще дадем регистър Post Type, трябва да укажем името на типа, което е Testimonial, и от тук нататък трябва да укажем всички тези динамични параметри, които са за създаване на нов Post Type. Сега, ако отворите функцията регистър Post Type, ще видите страшно много параметри, които ни трябва. Аз ще се опитам да мина първо с най-основните. Едното е name, което е testimonials, и другото е singular name, което е testimonial. Тоест, просто да покажем на WordPress, там където имаме много записи от дадено нещо, как се казва, нали, множественото число, и там където имаме само един, да укажем единствено число. Другото нещо трябва да укажем, че е public, защото може да направим тип, който просто да е скрит за нашето вътрешно ползване, и has archive, което ни позволява да създаваме архивни страници, да го категоризираме и да указваме други подобни неща. Така, сега, след като сме готови с тази регистрация, ако отидем тук в плъгин и активираме нашия плъгин, ще видим, че той вече е активиран. Така, ще видим, че той вече е активиран и даже сега, ако се усетя, ще видим защо точно не е. Защото не сме създали инстанция от класа. Сега ще я създадем и в момента, в който вече сме създали, ще видим тестимониал в секцията. Така, горе-долу това е. Искам да покажа само, че с тези под 30 реда код, от при което повечето е метаданни, отваряне на PHP, създаване на класове функции, или реално погледнато тези 9 реда код, с тези 9 реда код ние успяхме да създадем нов посттайп. Какво има този посттайп? Цялостна административна, цялостна администрация за работата с него. Тук може да създадем нови цитати. Примерно може да направим Best Developer Ever. Was a great pleasure to work with you. Нали? И публикуваме го. Виждаме, че това цялото нещо, този процес работи. Заглавия, всичките форми, статусите, може това нещо да го направим private, може да го публикуваме в бъдещето, може да правим всякакви възможни неща, да сменяме датата, автоматично слага нали, някакво адекватно заглавие. Може да го визуализираме това нещо, въпреки че не са се рефрешнали тези пермалинкове, които трябва отново да презапишем. Но, така или иначе, може да го визуализираме също това нещо, виждате какво се случва. Изобщо, цялостната визуализация на всички неща тръгна с едни 9 реда код. Тоест, на въпроса, защо ползваме WordPress за такива неща? Защото който е писал на нещо друго, ще знае, че само за да си направи администрацията, редакция на юзери, валидация, кой какво може да прави, форма, записване, листване, сортиране, филтриране, single view, са поне едни 500 реда код. На мен и трябва 9. Точка. Аз съм мързелив, вие си пишете .net. Къде е Наков? Започнахме сутрин с утрин. Аз съм open source, бе, ще говоря за OpenSSL. Open source .net.gi, ела тук, ела, ела. Тъй, че горе-долу това е фитката на нещата. Сега, освен всичките тези неща, обаче аз искам моят тестимониал, например, да има някакво допълнително съдържание. Както ви казах малко по-рано, цялото съдържание за тези неща се записва в пост-таблицата, което какво включва? Заглавието, контента, датата на публикуване, статуса и автора. Тъй като тук в случая съм единствен автор, отгоре може да в принцип да се филтрираме, примерно да се вижда и слъга на екрана и разни други неща. Така или иначе всички тези неща могат да се записват в пост-таблица. Само че в реално поведение, например, ако имате продукти, ако имате слайдери, ако имате нещо друго, климатици да речем, то
то тогава на вас ще ви трябват някакви допълнителни данни. Например, за продукт. Трябва ви цена, трябва ви количество, трябва ви, да не знам, примерно какво е общо количество в склада, трябва ви shipping fees или някакви други неща. Всички тези неща, цветове и прочее. Всички тези неща трябва да се записват в някакви такива кутийки, които са допълнителни към панела. Тези неща се записват в друга таблица, PostMeta в WordPress, която отговаря точно за служебните неща, които са закачени към някакъв тип съдържание. Така че следващото нещо, което ще направим, е да се създадем кутийка. Този шрифт ми е малко сложен да пиша на толкова малък екран, но тъй или иначе при повече добро желание ще... Айде я това да го скривам. Не, не. Тъй, при повече добро желание сега ще може да си направим една кутийка. Тъй, следващото нещо се казва MetaBoxes. Защо се казва MetaBoxes? Защото всички тези кутийки, в което се слага допълнително мета съдържание, очевидно са MetaBoxове. Къде ще ги регистрираме? Казваме си една кутийка MetaBoxes, например, така ще се казва функцията, след което си правим една нова функция за целта. Създаваме я, MetaBoxes, и тук трябва да извикаме функцията, която ни зарежда самите реално MetaBoxове. Тази функция се казва AddMetaBox. Между другото, в момента, тъй като екранът ми е много малък, ако използвате някакъв адекватен едитър, вие ще може да получите много адекватно съдържание, какво точно се случва. Просто екранът ми е малко зле, ако го хакна и го издърпам тук, може да... Аха, хакнахме. Може да видите за какво става въпрос. За всеки един MetaBox WordPress се казва. Добави такъв едитър, трябва да се даде ID-то, тайтъла, функцията, която ще го зарежда, къде точно ще зарежда на скрина и там други важни неща. Така че ако спазваме концепцията, просто давам AddMetaBox, ID-то ще ни бъде, примерно, TestMeta, тайтъла ще ни бъде additional, защото са някакви допълнителни данни за нашия тестимониал. След което ще трябва да дадем функцията, която ще ни визуализира реалното съдържание, което какво ще бъде. Даваме, например, MetaBox Callback и след това казваме също така къде ще се зарежда. Ще се зарежда на тестимониал. Тоест казваме да се зарежда само на този тип данни. Така, след като добавим този MetaBox, някъде прекалих с скобчките, трябва да си направим функцията, която визуализира реално самото поведение. Нека да си я направим. Създаваме една нова функция, която трябва вътре да зададем и самият пост, тъй като при записването тези данни се използват. И тук вече вътре за самата функция може да си сложим някакво поленце. Например, ще кажем author name, което ще ни бъде името на автора, и отдолу ще сложим някакъв текстов тип с old name, например, за по-съкратено, и с някакво за сега празна стойност. Тоест, слагаме ето това нещо за момента, и в момента, в който визуализираме тази страничка, т.е. отворим я отново, какво ще видим? Ще видим, че отдолу се появила тази кутийка additional и вътре се е появило името на нашия автор, нали така? Т.е. горе-долу това, което искаме. До тук добре. Следващото нещо обаче, което трябва да зададем, е в момента, в който тук напишем, примерно, Джон Сноу, това нещо да може да се сейфа и да може да запише името на Джон Сноу. Ако си мислите, че Джон Сноу е съвпадение, пробвайте да мерите jsnow.devx.com, което е моята фирма, и аз ще ви отговоря, защото съм фен на Game of Thrones. И имам такъв имейл. Така, сега, следващото нещо, което трябва да направим, е просто да запазваме поведението на нашите постове. Тоест, тук следващата стъпка е, че при Save Post, което е запазването на съдържанието, ние трябва да заредим някаква testimonial save функция, която казва горе-долу следното. Създаваме си новата функция testimonial save, която има и доста до post ID-то. И за какво ще ни служи тази функция? Тази функция ще ни служи да записва информацията, която идва от формата, нашите допълнителни полета в базата. И в случая това, което по принцип е хубаво да направим, тъй като в WordPress има страшно много AJAX, трябва да направим проверка. Дефиниран ли е doing AJAX и дали се случва реално това нещо. Ако в момента върви някакъв AJAX, няма нужда да правим нищо. Тоест, най-вероятно вървят някакви други неща, няма нужда да сейфим. В противен случай, ако е сетнато в пост глобалният масив, тъй като ние събмитваме форма от админа, да, ако е сетнато old name, което ние направихме,
Това, което може да направим е update post meta, много простичка функция, която казва post ID, out name, това ще е полето, което записваме в базата, и post out name. Горе-долу това изисква, за да запишем някаква стойност в базата. И накрая отново да върнем post ID-то, за да позволим и на други функции да се закачат по същия начин като нас и да променят поведението. Другото нещо, след като ние приемаме, че вече сме записали успешно нещата, е при самата визуализация, която беше ето тук, при самата визуализация да правим следното. Ако не е празен този пост, това е друга думичка, така, ако нали, имаме някакво съдържание, т.е. той е запазен и така нататък, тук ще кажем, че old name подразбиране ще бъде празен и така, подразбиране ще бъде празен. И тук казваме, old name изведнъж ще стане get post meta, тъй като записахме съдържанието с update post meta, а сега с get post meta, post ID, което ни е съдържанието, текущото ID на текущия пост, поленцето, което е old name, и true, за да върнем single element, тъй като подразбиране се връщаме single. Горе-долу това е работа. И тук value-то вече може съвсем спокойно да го подадем като echo old name. Така. Нека да се върнем тук в панела. Имаме вече Джон Сноу тук, даваме апдейт. И в момента, в който апдейтнем, виждаме, че Джон Сноу се запазил тук. Тоест това е изисква. Може да добавяме всякакъв тип полета, ама каквито ви дойдат много. Може да добавяме тапчета, може да добавяме всяки диалози. Който има интерес, почне му покажа сайт, който това е примерно нещо порядка на 10 скрола са само опциите на нали, един наш проект. Така че може да добавяте практически всякакво съдържание. Въпреки това, за да може да видите всичко, например, дали сте всички тестимониали, може да направим примерно Top 1 Design. I was impressed. Да речем, съм Guy. Някакъв друг хепи тип, който каза колко е хепи с нас и колко много супер работа сме свършили. Така, аз искам, например, да си направя една страничка, която да кажа, нали, например, Testimonials и My Testimonials. Две точки и тук да изведа тези всичките неща. В момента, в който публична тази страничка и визуализирам нещата, очевидно тя е празна. Няма как да се визуализират тези тестимони. За целта ние можем да направим нещо, което в WordPress се нарича Shortcode. Какво представлява той? Реално може да направите само така. Testimonials. Ето това нещо го пускате и то дърпа всички тестимониали за вас, за да може да ги видите. Така че, нека да добавим едно такова нещо. Add action. Така. This. Отново към init трябва да го добавим, тъй като всъщност грешка. Init. Така. This testimonials. Тук ще направим шорткод. И в тази наша функция шорткод ще добавим шорткода, който на нас ни трябва. Public function shortcode. Трябва да извикаме функцията. Всички тези неща се случват на init. По принцип, чрез add action вие може да манипулирате и кое се случва първо. Тоест може да слагате и приоритет. Но за сега, тъй като времето ни е малко, testimonial, много трудна думичка си избрах за пример. Това е може би аз се събудя. Shortcode callback, т.е. функцията, която реално върши смислената работа. И в нашия callback, подразбирано очаквам да имам някакви аргументи, които мога по-натам да манипулирам. И тук казвам следното. Връщаният резултат ще бъде празен. Това, което ще направя, е това, което прави WordPress. За извеждането на всички страници, на всички постове, на всички елементи, на архивните страници, той прави така нареченото query. И това query представлява инстанция на DLP query класа, в който може да кажем, може да посочим различни аргументи. Така, тук малко се престарах с тия интервалчета, но може да посочим различни елементи от сорта на post type testimonials и например post per page минус едно, за да ни махне страницията. Например, ето това нещо ще ни създаде едно query. И това, което може да направим след това, ако query have posts, т.е. ако имаме някакви неща заредени от базата на WordPress, докато имаме have posts, може да заредим query the post. Това, което ще ни позволи с викането на тази функция, е много лесно да викаме helper функции като did.
което ще ни изведе текущото ID на постлото от цикъл, или TheTitle, или TheContent. Имаме много helper функции, които ни спестяват писането на някакъв супер досаден код. И това, което аз примерно искам, е към моята out аргументче, което си измисли, вътре да закача следното. Например, искам един параграф с get the title, текущия title, точка и още едно параграфче. Така, най-накрая след като всичко това е готово, ще върна out променливата. Нека сега да видим, ако тук редактираме страницата и сложим testimonials. Така, ако сложим това нещо, виждаме, че нищо не се зареди. Защо нищо не се зареди? Testimonials. Нека да видим дали имаме някакъв typo, да видим дали променливата ни е такава, връщаме се успешно. Добре, нека да видим... Post type testimonials ли ни се казва? Post type ни се казва testimonial, май. Nails. Как? Nails, nails. Testimonial. Добре, аз ще пробвам още веднъж, защото мисля, че се един спочитал. Да, познах. Значи, testimonial съм използвал вместо това. Топ 1 дизайнер, без developer ever и така нататък. Тоест, листва ни ги нашите testimonials. Всички тези неща може да ги обвържем с, например, това да бъдат и линчета. Тоест, ето това нещо тук. Мога, например, да закачим последния начин. Става малко грозно, но не ми се фрагментира сега. Get the permalink, което ще бъде линкът, след което имаме тук вече енкъра, след което тук затваряме цялото нещо. Тоест, това нещо вече станаха линкчета към отделните пощи. Виждате ли? И вече към тях може да си викаме и getPostMeta по същия начин, в който го викаме и в администрацията и да си заредим цялото съдържание. В общи линии това е пример, че за един прост пример как може да го направим. Всичко останало, което ни трябва, е този шорткод ние да си го стилизираме, да си изберем тема, да направим темплейтите и прочее, но динамичната функционалност вече има. Така че това са важните неща. Сега, преди приключване искам да кажа само още две работи. Първо има едно тулче, което се казва DAOP CLI, което е супер магическо и повечето неща могат да се правят от конзолата по много лесен начин. Например, аз като мързалив програмист, както казах, много мразя да ходя да цъкам из админа и да правя някакви много неща постоянно. Обаче, ако отида в нашия softconf папка и имам инсталиран DAOP CLI, искам да видя, например, всички плагини. DAOP plugin list. Бам, всички плагини. Ето, изключително наши. Искам, например, да инсталирам плагини за WordPress JSON API, което REST API-то ще влезе в следващата версия на WordPress декември. Например, plugin install DAOP API. Какво се случва тук? То го намира в репозиторията на WordPress, тегли го, инсталира го, става малко бавно, но в момента, в който пак дадем plugin list, вижте, JSON API-то вече е инсталирано и това ние трябва само да го activate DAOP API. В момента, в който го активираме, ние вече имаме дори JSON API достъп до нашия WordPress сайт. Ето, вижте DAOP API. Тук дори имаме някакви примери за view на постове. То ни връща JSON с всички постове, цялото съдържание в базата. И тук би трябвало, ако му дадем end type равно на testimonial, той ни връща, вижте, два броя елементи, само да зумна, общо два броя, топ 1 дизайнер и там някакъв друг пост беше надолу. Без developer ever. Тоест, буквално отново с една инсталация през терминала, ние вече имаме и пълен JSON, който може да използваме за мобилен апликейшън, за чиста HTML страничка, която го дърпа само с един JSON на AJAX, с каквото друго ви хрумне, което е просто превъзходно. Така, това е нещо, което може да направите и което ще влезе в ядрото на WordPress всъщност в декември. И другото нещо, което исках да спомена, е един plugin base. Тоест, това, което съм направил, е един скелетон, който включва повечето от тези неща. Просто много бързо пример, че в момента, в който го дръпнете всичко open source, естествено и прочее, имате достъп за правене на цял плагин от нулата. С име, с автор, с всякакви неща, копирайт, дефиниране на променливи, викане на скриптове в WordPress, в администрацията, създаване на меню страници, метабоксове, къстъм пост типови таксономите, всякакви неща, които ми е хрумнало, съм ги сложил тук. Ако трябва да съм честен, всеки път, като правя плагин, аз съм направил примерно над 150, просто си копирам от тук снипети, тъй като ми е по-лесно. Знам, че работят и тръгват по-лесно. Това нещо е DX Plugin Base и може да го потърсите за някаква основа, ако ви трябва инсталация. Така, горе-долу това е. Мисля, че има време точно за един въпрос най-много, така че някой има един въпрос, супер важен, може да почне с него. Някой? Аз бих питал, той не е супер важен, но в PHP Lambda няма ли? Защото видях, че на много места ти подаваш функция, в която викаш функция. Има анонимни функции и все още няма точно Lambda.
но може да използваш афония, array, анонимни. Може да използваш анонимни функции. Да. Сега, само да кажа, анонимните функции принципно са WordPress 5.3, да, т.е. PHP 5.3. WordPress по подразбиране поддържа 5.2.4 нагоре. Тъй като плагините могат да се ползват от всякакви версии на WordPress, за да спазваме compatibility, не използваме анонимни функции. Но по принцип може, от 5.3 още не са може. Втори бърз въпрос? Или? Добре, ако някой има бързи или не бързи въпроси, може да ме намери след лекцията отвън. Благодаря ви и се надявам WordPress да ви е станал по-интересен вечер.